feeling, yeah. V-Box, аз съм Тедака 195, тук при мен е Gogo 10 и днес снимаме нашия втори епизод на мапа на Venom 961. И нека да започваме. Сега ще ходим там да вземем малко въглища. Времето е перфектно, тъй сега тук виждате пълно съзнание. Има дупка. Да, добре, ще внимавам. Ти слез отдолу, такова ли това? Има чест. Да, обери там глупостите. Дано да има хубави работи. Аз ще таковам кола, ти го събери отдолу и сме готови. Ти отгоре чакаш като някой чакал за кол. Като някой чакал за месо. Аз идвам, слизам долу, айде бе, който ще да става. После трябва да внимаваме, какво ще правим. Да, този път не дей чупи. Не, този път не дей чупи, ама как ще се качим догоре? Нямаш ли дърва? Не, аз имам дърва. С дърва ще се качим. Нямам, човек. Ей, така ще го оставим. Само кола. Чай, сега ще виж как се качим. Така служи една купче и сме готови. Да, вече сме готови. Аз съм пръв на опашка. Чай, че... Така. Имам едно дърво. Още едно дърво. Две. Обери едното тук, където е по-опасното, аз съм тук. Ма чакай да ти ти. Да. Има много неща в честа. То пак причи неговата лиля. Опа, сапле. Покажи табелката, дето ми налева. Да. Ще ви покажем нашата колиба, много е вода. Ето вижте, внимание, дупка. Туф. Много мощно. Чакай сега ще оставим. Да. Просто в наша силта е. Все. Дървото е много ценен айтъм в момента. Рага. Имаме две саплинка, което се откупва тотално. И тук е което... Аз с един ми трябва, то две ми идва, гледай. Сега след малко и три ще дойдат. Грозните саплинги. И те някакви борчета, морчета ли какви са. Гледай, 4 саплинга. Щях да падна пак, майка му става. Хубаво, че върнах назад на реплей. Тия дървета ние ги слагаме на ръба и чакаме. То тук има надолу после още. Идвам да обирам един цясно дърво. Отивай, човек, защото аз пък чай са още малко. Аз не мога падна тук, аз си долу има още. Така. Внимай, но върни за жив. Или поне тръгни без айтъми. Че аз съм без айтъм. Дага. Аре, още ли има дърво, събрах 6. То. Сега махаме листата тук да ни се причат и пак падна саплинг и пак се нервя. И скина е много макефи. С него сме и двата. 2 на 2. Сега тук. В тия листа. По-бързо. Нямаме айран. Знаеш ко? Следващия епизод може да направим така. Да отидем да вземем малко айран. Там от среща. Само дето не знам откъде ще вземем материали до там. Мисъл камък или... Диаманти да вземеш. Да, ама от среща, нали има едно с айран. Да. Ей тука. Какъв късмет имам, нито един саплинг не ми падна. То пък аз още по-хубав късмет имам. Другото дърво порасна. Тъй като почна... Човек много се дразня, тъй като почна да правя само дървета. Пак се дразниш. Поне едно да е, то ти 3 сега ще са. Всяко порасна и другото направо, не знам. Бахте сега. Да направим порасва. То не е за той. Ние имам много дървета, камъни. Оставям листата направо. Само обирам тъй здраво. Ето да. Ма не, защото виж аз... то е хубаво. Аз ще обера тия работи в глупостите отгоре. Обаче... това... Мамо стара. Трябва да се... Направо ще се да отим за ера. Още сега ли?
Еми да. Сега почвам да правя пътеката. Навицаме, прави пътища. Обаче има някакъв крипър навътре. Да има, бе. Ще го Да правим. да подскача. Да, купиш тук. Вече няма дупка. Ей, добре, бе. Бъх. Тя е така да слагаме дървета, мървета, не знам вече. О, в 3 саплинги. Тя Чай. ми измислите от честа. Сега човек. Не, чай аз ще я взема. Аз ще я взема. Чакай. Ето, кирка. Друго трябва. И меч ще взема. Трябва да гледам да не гръмни крипъра, защото Да. Ето ти е кирката. Къде си? остане без айрон. Ето. О, чай да оставя кола в честа, че ако се случи нещо. И брадвата ще оставя. Да не умря. Чупих едно айрон. Отиди ли до там, бе? Да, виж, чупих едно вътре, виждам зомбите. Я дай меча да се опитам да ги убия. Чакай. Има някакви цигани вътре ли? Давай. Чай, че много... Вай как ме лагна. Там горе ще го метна. Чакай. Чай, че... О, мъга дърво. Ето го е. Коре, бе? Чакай, аз не съм ли фърлил меча, бе? Не. О, мъга, ще умра. Ще умра. О, чакай. Ето. Абе, защо пак при мен идва меча, бе? Вижте при мен. Ето го, до дървото е. Взели го? Аз взем. Тя да си оставя едното айронче, което може и да не видим. Да, ако... Майка ти да е дърво. Извинявайте малко. Тъй сега така... Тия дървета после се разправим. Сега по-важно ми е за айрон. Тръгна ли? О, идвам за тебе, брат отзаде. Аз съм ти... Бягай, защото ще кичи. Аз съм ти опора в... Абе, аз ще открадна. Абе, чакай малко. Уей. Ето ти малко неща за ядене. О, гладни са. Аз няма бягам. Как ти малко назаде? Готово. Внимай, чече. Yes, убих го. Сега и другия. Внимай да го обезвредиш. Уби ли го? Да. О, да. Как това за ядене? Аз ще събера айрана. Пак ще внимавам и така да не... Само айран ще взема. Камък ще вземаме ли? Не, закон е. Ей, тъй го Но май направи. няма. Вей, епизода колко време стана, брат? Не знам. Аз искам Трябваше да... го разделиш. Аз искам да го спираме. Не спирай. Да, здобихме с малко въглища, айран и храна. И това беше от нас за нашия втори епизод. Дано ви е харесал. Чао, до другия път.